Словото беше написано с много мили думи. Мисля за теб и те пазя в ума си. Тук в моя дом пише това писмо, сгърши перо за един много скъп приятел. Заповядай при мен на обяд, ама не закъснявай. Чакам те да се включиш в моят празник, ще ти приготвя яхне и за финал ти изпраща най-топлите си прегръдки. Хеджман беше щастлив, той прие поканата. Откъпваше се за една наистина невероятна среща. Усмихваше се сам на себе си и си мислеше за забавлението. Оглеждаше на точените си бутли и си каза: ако по пътя срещна враг, ще се изплаши от острите ми бутли. Night, like a velvet shawl laid over the land, outside the window, night is at hand. Only the flutter of moth flying by, the night wind shifting dry leaves through the sky. Throughout the still wood, not a beast does bark. The wildcat's green eyes light up in the dark. Runaway fireflies ignite their bright tails. Now magical light leaves shimmering trails. The owl hoots just once, and then he is done, warning the birds that the hunt has begun.